Здравейте! Вие сте шестата новинарска емисия за учебната 2018-2019 година. Аз съм Матей Иванов от 9-ти В клас и днес в емисията ще видите. Спортни танци за малките ученици. Както и вокална група Хаверим. Една група с традиции в училищния живот. В нашето училище се провеждат традиции извънкласни дейности. Някои от тях се спонсорират от нашите партньорски организации, докато други се заплащат от самите участници. Една от тези дейности е спортни танци. Разберете повече от репортажа, подготвен от Димитър Горчилов. Всеки понеделник и сряда в следобедните часове в салона на втория етаж звучат виенски валс, чача, самба, танго. По техните звуци ученици от предучилищен етап до 8-ми клас освояват стъпките на танца. Те формират групата по състезателни танци, която в нашето училище се води от Милена Георгиева. Целта е не само да се научат да танцуват добре за собствено удоволствие, но и да участват и печелят награди на различни конкурси, които малките танцори правят с успех. Техни изяви сме виждали на концертите на училището, изпращането на абитуриентите, благотворителни балове и други училищни мероприятия. Доволни ли сте от децата и смятате ли, че имат потенциал? Изключително много съм доволна от децата. Те са много дисциплинирани, много отговорни към това, което правят. Идват с желание и с любов, то си личи. И съм много доволна от това, което виждам като резултати в края на годината, защото сега те първа започват. Това са първи клас, които сега идват, може би, за по-малко от месец. И вие видяхте резултата. Години наред няма мероприятие от училищния живот без присъствието на вокална група Хаверим. Самата група е създадена доста отдавна и през днес са минали немалко наши ученици. Какви песни събират изпълнителите и кой ги ръководи, разберете в следващия репортаж. За близо 12 години вокална група Хаверим, в превод приятели, присъстват на мероприятия, организирани от училището. Техният ръководител е Лика Ешкенази, като самата тя има записани 6 албума с еврейски песни на иврит и ладино. Репетициите им се провеждат 2 пъти седмично, като тя сподели, че това е минимума за постигане на резултат. Бивши наши съученици, които са имали възможността да участват в нейна вокална група, тя сподели, че дори вече завършили, те имат свои постижения в различни сфери на изкуство. Доволна ли сте от децата? Когато децата са доволни от мен, и аз съм доволна, защото ако ти не успееш да предадеш това, което музиката носи, това, което вселенската хармония носи на всеки един човек, означава, че не си за тази работа и няма смисъл да се захващаш. Много съм доволна от децата, аз лично, защото те ми дават нещо, което нищо друго не може да ми даде, даже и сцената, която обичам. Те ми дават любов, дават ми всеотдайност, на всичкото отгоре ние си говорим на ти, и защото сме приятели, и на първо име. Много съм доволна от децата, защото всеки един от моите членове на групата носи своята индивидуалност, носи своето желание за музициране и подкрепени от родителите, за което аз трябва да бъда безкрайно благодарна, подкрепени от това, че директорката на фондация Лаудър е зад гърба ми в тази насока, аз просто нямам проблеми. Въпросът тази седмица в рубриката Минутка за е участвате ли в някакви извънкласни дейности и ако да, в какви? Разберете отговорите на нашите съученици в следващата минутка. Ходя на спортни танци и на актьорско майсторство. Ходя на фотография. Карате и тенис на маса. Да, хода на английски от лятото, вторник и четвъртък от 5 до 6.20. Ходя на фотография и на футбол. Да, ходя на английски от понеделник и сряда и много ми харесва. Ходя на гимнастика и спортни танци. Да, ходя на математика английски, на математика ходя всяка събота от 10.15 до 12.15, а на английски всеки понеделник и сряда от
4.15 до 6.10. Тренирам футбол и тренирам тенис на маса. В принцип, преди участък в училищната телевизия, но сега съм само в училищното радио и в ученическия съвет, ако това се бръзи извънкласна дейност. Ходя на балет и гимнастика. Да, участвам. Ходя на актьорско майсторство в школата на Мариан Бачев от може би 2 години и много ми допада да се занимавам с театър. Това беше 6-та новинарска емисия за учебната 2018-2019 година. С вас беше Матей Иванов.